Еби мръсната майка. О, Аре, много ли си голям, бе? Аре, пувкай, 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 пувкай. А отиде да положи. изи. Не бе, някакъв с Netherite Armor, изи. Иво, Човек таман отива ми в правиш Елчите свирки, плантажи. бе. Чакай, бях с 20 гапки, смамник. Смамник, дай ми гапките! Смамник, ела ми. Добре,